love you. Somewhere between the graveyard and the forest, and somewhere just smoking. The temperature dropping for me to still happen. Здравейте! Днес ще правим нещо много важно, а именно ще си обслужа мотора. Мотора е Yamaha T-Max 2008 година, трета генерация. Ще му сменим масла, т.е. масло на двигателя, двата въздушни филтъра, които са от двете страни, без основния, тъй като основния съм го сменял много скоро, съм сложил полини, спортен филтър и задължително маслен филтър също ще сменим. Ще го правя сам, не защото ми се седят 50 ля, обичам да знам какво се прави по машината ми, да се огледам и да знам, че всичко съм се сгубил както трябва. Затова, ако е интересно, останете до края да видите как се случват нещата и дали ще излезе нещо непредвидено. Да ви покажа набързо машината, тъй като в детайли не сте я виждали. Как трета генерация T-Max. Аз ще го обслужвам за първи път. Моторчето Overrange Malossi, Jet Prime кутия на съединител, също с дискови на съединителя Malossi. Генерацията е Крапович цяла. Купувана е втора ръка от Италия. Дойде така, тъй като беше пригоряла ватата вътре и реално това дойде така, но в момента е със сменена вата гърнето. И общо взето мисля, че е това. Ръкохватки, капачета, ръчни, стойка за телефон при по-дълги пътувания да е удобно. В момента съм с къса спортна слюда. Купил съм си още една, която се води среден вариант на Malossi. Не съм я слагал до момента, смятам като мини лято да се сложа. Мотора е с затъмнени мигачи. Направо не се виждат. Също е с кадрови дискови отзад и отпред. Доста е мръсен. Стопа също е правен, вътре свети триъгълничи като на 530-ката T-Max, с стойка за номер от 530 и вече декоративни капачки. Мотор има забележки външно. Така е Z, вече ще видим дали ще обои сами. Да ви покажа на какво съм заложил. Масло оригинално на Yamaha Yamaloop 1040. Между другото да ви разкажа, първо вземах 1550 и вчера ходих да си го сменя. Бих пробвал с 1550, но може би в началото на летния сезон бих сложил 1550, за да мога да карам цяло лято с 1550 и накрая на лято да го сменя с 1040. В момента сме горе-долу средата на сезона и трябва да го сложа 1550 за 2 месеца и после да го източа. Затова реших сега да се взема 1040, както го дават по спецификация. А вече другия сезон, живот и здраве, ако вменя моторчето, в началото на летния сезон ще стоим 1550, за да видим как се държи. Другото е маслен филтър на HIFO. Филтърчи въздушен на вариатора, също HIFO. Такава марка за първи път взимам. Марката е RMS. Нямаха HIFO и ми даваха този. Но според мен ще върши работа. И 3 литра масло. Мотора събира 2,9, като се смени и филтъра масления, така че ще стигне. Приготвил съм си инструменти за махане на филтъра.
една голяма гидория на форс и да започнем разглобяването. together, but baby, know that I'm good either way. What
Дълго поразгубихме тази страна. Махнахме долната пластмаса. Тук бумеранга го откачих само. Не съм го махнал, защото тук горе е лепен. И не ми се разлепя в момента. Имам между другото чисто нов бумеранг, трябва да си го сложа просто. Видях, че на доста места липсват болчета. Ще видим сега да ги понабавим. И мисля, че така ще имаме достъп. Ето по този начин. Да сменим първо този филтър. И после мисля да източа маслото и после филтъра на вариатора. Добре, продължаваме. Има на главата камерата. Сега. Тук има един болт, скоба и ето тук вътре има още един болт. Така. И следва този филтър да е откачен. Разликата нуждава се от смяна на хифова. Да. Замърсил се е, така че така, тези филтъри е важното да прехвърлите ето тази скобачка, защото да може после ето това да може да се фанете на мястото си. По този начин. Така. Оглеждаме дали има нищо. Всичко изглежда както трябва, така че гледаме дали ще дойде на място с новия филтър. Другия болт. Не знам дали виждате нещо, но така. Всички да стана на място си. Така, да ги оберем двата болта постепенно. Така. Филтъра не помръдва, целият мотор мърда, така че е време да стегнем скобата. Аз се разслабих на максимум, да може да не ми пречи, така че
Мисля, че е окей тук. Няма смисъл да го мъча повече, защото съм гъла меката връзка. Така. И този филтър е готов. Така. Сега. Така, тук я стигнахме какво се случи. Тук липсваха тези двете щипки, имаше болт само отпреди. В момента съм сложил отзади, като тук болта беше скъсан, някой се беше опитал да го разпробива, така нататък, успяхме да го изкараме, сега съм сложил, няма мърдане, остана да намеря един болт за отпреди за степенката. Другото, което направих отпуших ето тази дупка. Понеже има ето такова капаче отзад, премахнах го доста внимателно. Ще се запазя и шайбичките, ако нещо стане, да мога да го върна. Идеята ми е, че от тук ще влиза повече въздух за точно филтъра ето тук отзади. И реално, за да има повече свеж въздух, махам капачето и се надявам да е по-добре, ще тествам. Така че сега слагам тази пластмаса. Тук ще наредя по степенката болтовете. Нагоре, тук отдолу го оставам отворен за момента. И следва пускаме маслото и се преместим нататък да сменим въздушния филтър на вариатора. Дойде да пуснем маслото. Между другото, някой беше затигнал пробката до скъсване. Мисля да го оставя няколко, около 5 минути. Продължаваме с налиянето на маслото. Източихме го. Ето го новия филтър. Всичко е стегнато отдолу. Сега ще се пробваме без фуния да го наливаме. Да оставя камерата само. Дали ще се получи, ще разберем.
Само, че няма стане без фуния. Голяма мизерия ще стане. Гидората ми дай. Взимам фуния и се включвам пак. Втори опит с фуния. Да видим докъде ще докараме. Кривата круша. Буде з Болчина. Тише. Бра. Кое бе? Първа го не стане. Защото не има бълхи. Бълхи има вътре. А? А, не. О, за мен скочи. Докато сипва маслото, бащата тук го е разхвърлял и е сменил филтъра на вариатора. Оказва се, че тези болтове са много зле така издирвани за T-Max. Може би аз ще се включа за издирване в групата. Че в Yamaha са, мисля, че около, не знам, 17 лева на бройка, в групата ги продават по 5 лева. Така че това се развива с ударна отверка по принцип, доколкото се съм гледал. Иначе стават много зле нещата. Да си чука. Спирай камерата. Не. Значи да бе. Не, трябваше да го освободим там. няма да освободя. Трябва да махне цялото. Няма, тук се заклещва филтъра, зато не мога го сложиш. Тук. Няма как да. Али ти го изкара, първо не го изкараш, филтъра се не изкара. Значи не можеш да го вкараш. Тя е мънсерката да го.
Не можеш. Ако намислиш филтъра. Надолу трябва. Толкова се. Добре. Трябва И аз те си мислех да махна. да са болни. До тебе, бе. Само трите го няма. Това е късина до трите ще се обади да го донесеш. Сега 2 литра сме наляли. В принцип трябва да събират 2,9 с смяна на филтър. Така че 100 значи до тук. Аз си пил. Добре. На прозорчето почна да се появява. Горе-долу на половината е в момента. Прозорчето е точно на макса в момента. В принцип е събрал 2,750. По принцип сега като го запалим би трябвало да готвим още малко. Ама тук докъде си? Ако ми върнеш третото болче, ще го сгуба. Точно го взема. Скървна го. До ФИС 22 стягам на ръка. Това е търсим. Там няма. Долу ли не си го събрал? Искам и да му проверя антифриза, защото ме съмнява, че в разширителния съд няма много. Тъй, че като приключим с тези неща, ще направим една проверка на антифризи. Добре, сега пълно догоре на прозорчето. И правим първо палене. Добре, някой трябва да затвори капачката. Това само виж него капачка. Това вече го дигна. Има ли? Не. Не, свали го надолу. То толкова трябва да го припалиш. Добре, много тъпа грешка. Чувнали на Макс и получили. Той фърли И тук получи. Остана да не стигне сега маслото. Чакай, може да ги цедим тук. Ще ги цедиш, какво ще става? Чакай, тут парите две не съм. Чакай да видим сега какво ще стане. Освен като поиски няма да го.
Да запали напълни филтър. Добре, втори опит. Бая хвърли. Сега с масло. Го оставим малко да поработи и проверим нивото. Мотора е изгубен вече. Имаме си помощници. Всичко е окей. Така че палим го за едно пробно кръгче и караме. Филтрите бяха много мръсни и двата въздушни филтъра бяха в ужасно състояние. Маслото ми се струваше, че беше прекалено много налято. Сега си е точно на максимума, така че караме и ще видим. Ако ви е харесало, абонирайте се, харесайте, споделяйте, коментирайте и до скоро!